Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Кирил Христов, до мен е Атанас Василев, а с нас в студиото са Кириакос Георгио, старши треньор на оборище Панагюрище и Стилиан Георгиев, който е настоящият вратар на тима. Днешното предаване ще е малко по-различно, защото ще обърнем основно внимание, разбира се, на Югозападната трета лига, предвид нашите гости. В началото ще погледнем обаче репортаж именно от последният двубой на оборище Панагюрище. Един доста резултатен такъв би го нарекал. Оборище успя да надиграе Пирингот Седелчев с 3-2, като в двубоят имаше още доста интересни ситуации. Вижте репортажа, след което ще отидем към разговора ни с двамата гости. Оборище надигра Пирингот Седелчев с 3-2 на Орчо Войвода при доста тежки атмосферни условия. Въпреки дъжда и зимните температури на трибуните имаше немалко публика, а самият двубой освен с победата ще се запомни и с многото пропуски. Иван Георгиев успя да спечели ДУСП още във втората минута, а капитанът на оборище Георги Нетов застана зад кълбото и успя да реализира. 15 минути по-късно отново лидерът на тима успя да удвои резултата. В 25-та минута, след един пряк свободен удар, гостите все пак върнаха едно попадение. Негов автор стана Лъчезар Давков. Последва серия от опасни атаки за домакините, но Любомир Георгиев внимаваше и успя да се справи с това предизвикателство. През второто полувреме картината не се промени особено. Атаки и интересни ситуации за оборище, но вратарят на Пирин продължаваше с добрите си изяви. Все пак в 65-та минута Иван Георгиев успя да отбележи за 3-1 и по този начин даде известна доза спокойствие на панагюрци. В 80-та минута гостите успяха да върнат едно попадение чрез бившият футболист на ЦСКА Павел Головодов, но силите им стигнаха само до там. След този двубой оборище взема четвърта позиция в таблицата на 10 точки от лидера Беласица, докато Пирин е 8-ми със своите спечелени 43 пункта. Оборище победи тимът на Пирингот Седелчев, коравият тим на Пирингот Седелчев бих казал, но сега с нас са Кириакос Георгио и Стилиан Георгиев. Кириакос, първо към теб, доста тежки условия в този двубой, чисто като време, като температура, но че ли въпреки това се получи двубой? Не съм толкова съгласен. Условията не бяха толкова зле, колкото в София. Не беше валял сняг. Тревното покритие при нас беше... Ние бяхме предвидели, бяхме оставили така тревата малко по-висока точно заради това. Нямаше проблеми, бяхме подговорили, така че нямахме такива ние при нас. Нямахме такива проблеми с времето. Студелки е, да, беше малко по-студено. По принцип, но това е хубаво. Мокро и студено, доста кофта се усеща. Това не е работата. Какво да направим? Иначе, така да го кажем, получи ли си някакво, може би дори отпускане през това полувреме или по-скоро плотна случайност допуснахте двата гола? Не, ние имахме много ситуации. Във видеото не се вижда, ама ние... Да, споменава се във видеото, нали, че имате доста ситуации, но като че ли можете да си изпатите накрая с това попадение, което влезе? Не, естествено, като не вкарваш ситуацията, която имаш пред противниковата врата, една ситуация за противника и винаги дава интрига, вкарва интрига в матч. Ние имахме около 13 положения чисти при това. Техният вратар, въпреки че е млад, 19 години, извади абсолютно всичко и доста ни затрудни. Не съм съгласен с това, че второто по време малко отпуснахме. Напротив, имахме много ситуации. Не можахме да ги вкараме. Те имаха и така, не знам доколко е приятно да се каже, да се използва думата я късмет. Имаха едно минаване в нашата половина и отбелязаха гол. Все пак вече 30 кръга изминаха. 8 матча остава до края на сезона. Мисли, че оборището се намираше там, където си представяше, да кажем, в началото на този сезон? В началото на този полусезон не. Не си правих такива сметки, защото имахме и все още имаме големи проблеми и неприятности. И си мисля, че даже ще паднем доста в класирането. Но за сметка на това се оказва, че отборът е
така по-силен от всичките ни проблеми, от всичките ни имена, които може да имахме и сега да ги нямаме. И зато благодарение на отбора, на самия отбор, пак искам да го подчертая това нещо, сме на това класиране. Като, че ли, като че ли проблемите изграждат колектив, това вече и към теб, как чувстваш колектива, така да го кажем, отвътре в отбора? С началото на този полусезон привлякахме няколко млади момчета и те паснаха много добре на колектива, защото са добри момчета и отлични футболисти. Вътре в събликаната има едно спокойствие, така да кажа. Нали, спортно спокойствие. Ти си вече колко 2.5 години каза, че си в отборище. Как се развива клуба, така да го кажа, в твоите очи? И съответно, виждаш ли един наистина по-добър колектив спрямо, да кажем, предишни години? Абсолютно, да. Колектива абсолютно и спортно-технически мисля, че се представяме по-добре и тактически спазваме указанията на треньора. Кирекос, при вас основните проблеми като че ли идват може би от, как да го кажа, от, не само от страна на финансиране, а може би за моменти незаинтересованост като цяло на обществеността, може би понякога в Панагюрище. Има ли, тази година се гласува и бюджета с теб, говорихме как се развива, така да кажем, финансовата ситуация в Оборище. И защото знаем, че имахте доста проблеми в това отношение. Проблеми, финансовите проблеми са част от проблемите, които имаме, но не мисля, че другите отбори имат някакви много по-добри условия или няма такива проблеми, които имаме ние. Говоря за отборите в нашата група. Ние по-големият ни проблем е пътуването, тъй като не можем да си позволим да настаняваме футболисти в града. Всички, включително и аз, всички пътуваме, когато имаме тренировка за Панагюрище, от Пловдив и от София. Това е много път. Съответно, в тези времена, които живеем, това удоволствие излиза доста скъпо. Добре, това е положението за тренировка. Как стои ситуацията, когато трябва да се гостува? Осигурява ли се някакъв транспорт или всеки с каквото има и с което се уреди? Вие бяхте на мача с Беласица, да, в Петрич. Точно така. Какво ви казвам? Неприятно е да говорим за Кивара, по-добре да говорим за футболни работи. Как е пътя между Панагюрище и Петрич, така да го кажем? Да ви кажа, не го помня. Не го помня, не искаме да го помня. За съжаление, пак ще трябва да пътуваме следващата седмица за по-удобна дестинация. Далече, много е далече. За клуб, който, пак ви казвам, всяка една стотинка ние я цепиме на две с господин Анчев. Броиме дори и водата за матч броим. И не си правим етап, нито искам да привлича нещо. Пътуваме с една маршрутка, там целият отбор. Даже понякога на гостуването и администратора не пътува, защото няма място. Или намалявам групата. И това беше големият ни проблем, за това дойде тази загуба. Моите футболисти в Петрич имаха сили до средата или до края на загряването. Как се удържа един отбор, един колектив здрав в подобна ситуация? Здрав имате предвид контузите ли? Не, да няма самия колектив, да няма проблеми с самия колектив. Това е много дълъг, много голяма бира е тази тема. Тъй като аз самията година мислех, че имах колектив. Мислех, че имах така добър колектив. Даже като гостувахме тук, пак споменахме колектива. Нали, поредното клише в футбола. Но ако трябва да съм честен, понеже ни напуснаха някои футболисти, сега нямаме тези големи имена, които може би имахме повече като брой имена тази година. Като че ли това, че нямаме на кой да разчитаме и трябва да считаме само на себе си, ни направи малко по-силни. В момента имам 2-13 футболисти. Всичко друго е от местно ниво. Момчета на 18, 19, 17 години, които играят при мене. И може би това, че нямаме алтернатива, нямаме на кой да разчитаме, че ако мене ме няма, ще бъде човека до мене, примерно да свърши работа, ни направи по-силно. Трудностите изграждат. Клише, ама така се, май се оказа истина.
За трудностите е ясно, а доколко пък помага в развитието самата конкуренция, която е точно подножието на върха, така да кажем, на Югозапад, защото там 5-6 отбора са горе-долу събрани в 3-4 точки. Пак ще трябва да използваме клишета, което не е приятно. Не искам да използваме клишета, не е добре, но аз пробвах да направя, нали, да използвам метода да гледам по-далеч от следващия матч и не беше успешно. Да, старото съжаление, трябва да гледаме сряда, събота и за съжаление. Не можем да си позволим на това ниво в нашата страна тук да гледаме малко по-далече от носа ни, за съжаление. Понеже вече споменахте, че в тима има и някои по-млади момчета, как се отразява за младите момчета? Точно така сряда, събота, такъв цикъл на игра, по-скоро малко по-малко тренировки, повече мачове. Това според теб помага или се отразява негативно? Изобщо знаем за професионалните отбори, че там дори повечето отбори се радват, когато има повече мачове, но при вас как стои ситуацията предвид, че ясно, че не тренирате всеки ден, тренировъчният процес е доста по-различен, но как се отразява наистина едно такова натоварване на отбор, който е в третото ниво в аматьорския футбол? Еми, ние даже се радваме. Ние се радваме, особено моите футболисти се радват много повече, защото освен това ние сме свикнали. Ние сме свикнали да тренираме по два и по три пъти. Така че дали ще тренираме един път преди матч или два пъти или три пъти, не ни се отразява. Ние сме свикнали. Освен това, сряда-събота няма тези натоварвания, има повече така емоция, психология. Нали? Затова успяхме примерно след матча с Петрич, който паднахме 5 на 0 и беше много тежък резултат. Сега, дори да не е само физическата уморка, че ли дори психически се изтощават в един да, момент? Да, това иска да ви кажа, че особено сега като първенството е доста дълго. 20 отбора сме, ще свърши първенството чак 4 юни. Висша Югозапад, нали? Да, така се очертава. Горе-долу нещо такова. Така се да. Да, и с финансите май е така. Разходите са май страшно много. Така. Пътувания, 20 отбора, за отбора, за гостувания. Трудно ще издържат малките отбори от малките градове. Но това иска да ви кажа, ние паднахме 5 на 0, на следващия матч, два дена след това, бихме Балкан. Да, които по това време още имаха сериозни претенции за първото място. Все пак имаме човек от тима. Как е точно чувството в съблекаването наистина така малко по-често да има мачове и по-добре? За нас е по принцип перфектно и за по-опитните футболисти е още по-перфектно, че се намалява броя на тренировките. повече футбол, по-малко тренировки. Абсолютно. Да. Обикаля се само когато наистина има за какво. Така добре, да се каже. Все пак наистина не е ли изтощаващо да се кара на такъв режим постоянно? Предвид, че и в България знаем казусите с терените, с времето, с метеорологичните условия. Когато ти се наложи да играеш два матча в период, който, да кажем, един матч минус 3, другия матч плюс 1, валите градушки или сняг и така нататък, терените не са подготвени в повечето места, все пак не е ли малко рисково дори за здравето на футболистите това нещо? Ами, първо като мен, като моята си гледна точка като вратаря е малко по-особена траекторията на топката и трябва да имам по-голяма концентрация, когато нали, терена е лош. И от тази гледна точка е малко изтощаващо, да. Добре, Тиакос, темата е много широка и дълга с всичките условия, с терените по България. Няма смисъл откровено да се навлиза отново в подробности в едни и същи неща, да говорим както по всяко на студио, но при вас в момента как са условията? Говореше се за реконструкция евентуална на стадиона. Ще има ли някакви подобрения? Имате ли някакво уверение, да кажем, от общината? Ние от това естество нямаме проблеми. Ние сме добре. Имаме терен, в който играем и то много хубаво покритие. Грижим се за него. Второ игрище. Имаме тренировъчно игрище, които малко отбори имат. И това ни спасява. Това ни спасява, защото
все пак ние това не го пазим. Това е ден за тренировки. Дали днеска ще се ще вали дъжд с някъде, това окей, може да ни пречи до някъде, но има къде тренираме. Не влизаме по зали, не търсиме, не пътуваме. Това ни е супер. Имаме екипировки, имаме витамини, имаме, нали, елементарните неща. Елементарните неща, даже и неща, които са табу, като витамини, като възстановяване. Масажисти там, да, така. Те чувстват, че са табу за някои от професионалните отбори. Да, да, да. Въобще ние не искаме в нашата страна да говорим за тези работи, защото са пари. И за много хора това са пари, които нямат възвръщаемост, нямат ефект. За много хора, за нас има. Колкото за стадиона, чакахме за мията. Трябваше да се случи ремонта, реконструкцията мията година. Поради инфлацията там, проблеми там, да, така, не се спазиха сроковете, но отколкото знаеме, тази година ще се започне, след края на първенството ще започне ремонт на тревното покритие, на пистата, на целия стадион въобще, за подобряване на условията. Давате ли прогнози колко време горе-долу ще... смисъл, дали ще е готов за началото на следващата година? Това в България, това е много широко понятие във всяко. Не можем, не мога да дам отговор, тъй като от септември насам ние два пъти правихме сметки да видим къде евентуално ще играем през този сезон и през миналия сезон, така че със сигурност ще трябва да се търси надали ще можем да се справим за новия полусезон там юли, август месец, когато започнем първенството, но може би от зимата, не знам. Условията, както казвам, са доста широка тема. Интерньор, като Станимир Стоилов, примерно се оплаква и редовно казва, че трябва да се промени дори календара в България. Според теб, по-удобно ли ще е при някаква промяна в календара, примерно да се сгъстят мачовете на по-топлия период или да се избягват тези на дълги почивки, лятото, така да го кажем? На какво мнение си ти? Зависи от гледната точка. Ако гледаме спортно-технически, за мен е варианта, който прилага господин Стоилов, е страхотен. Тъй като трябва и ние, и треньорите, да свикнем вече и футболистите да свикнат с една подготовка. А не по две тренировки, по две подготовки, което за мен е ужасяващо. Изключително... По две подготовки, то доста дълги. Не само това. Те са безсмислени. Ние правим подготовка месец, месец и половина или там... И после играеш два месеца. И играеш два месеца, точно, без които имаме национални отбори, гарнитури, тоест, спирания, сняг, сняг. И какво се получава? Правиш една здрава, хубава подготовка зимата така на сняг, ходиш на гляваната, харчиш пари и отиваш после... Играеш два матча и хоп играеш национални матча, отбори. Събота, сряда трябва да играеш, защото се отложи някой матч. После национали, после имаш гарнитури, имаш това, имаш това, пак пада сняг, пак и пак почват проблемите. Почват с отложените мача. Видяхме тази година в началото колко мача бяха отложени. Да, това е едната гледна точка. Нали? Но пак казвам, другата гледна точка. И ние да се научим, защото един треньор тук, който е свикнал да прави подготовка до декември месец, нали? И после пак да почне наново, защото един месец сме почивали, като иде в чужбина, там не са така нещата. И там вече не знаеме и не сме и сигурни дали това, което сме пробвали сега тук, ще може да заработи добре в чужбина. Другата гледна точка, която сега може да изглежда смешна и така малко на майтап, нашите футболисти кога ще ходят на море? Това е един голям проблем, защото аз отлагах на тренировки, защото моите футболисти трябва да ходят семейно на море. И няма кой да... Окей, искам да видим и двете страни на монетата, защото... Това вече е от човешка гледна точка спрямо и футболисти. Еми малко футболисти ходят на ски. Малко футболисти ходят, имат така условия да ходят на ски. Докато на море пак може да се намерят средства. Дали тук, дали в Дубай, любима дестинация, обичат да... Така, но е... Проблем, който трябва да се реши. Другия проблем, сега, окей, на минус 10 сме свикнали да играем до някъде, нали, с скала, с такова, което няма нищо футболно, окей. На 40 градуса. Помня един матч, преди няколко години, в Бургас, Ботев играеха. Матчът трябваше да бъде от 7 следобед.
като има осветление, като има правила, защо не се прави от 9, от 10? Да, нормално да е. Нали имат правило лицензирани отбори в А група, да, в първа лига да бъдат, да, да имат осветление. Нали, е, защо? Защото по-скъпо или просто телевизията. Да, има проблеми, има други неща, които не знам дали могат да съдействат към тази посока. Като цяло цялото първенство се реди спрямо телевизията, реално погледна. Не мога да го часовете на мачовете. Визирам основно та група, часовете на мачовете, всичко се съобразява с правоносителя. Но тогава защо трябва да игра? Има много мачове в петък в 12 часа на обяд. Кой ще ходи? Кой ще напусне работа да ходи да ги гледа? Нали? И нормално ли е за един отбор, за един футболист да стане в 7, защото трябва да закуси, да обядва, да се храни, да, нали, да има... мине някакво време. Има време, има 4-5 да. Часа преди матча, така и да игра в 12 на обяд. За да напълня малко време, окей, няма проблем. Да, и следващата седмица, примерно, играе в 9 вечерта, да кажа. И като че ли не се ли буквално обърква един вид вътрешния часовник дори на този човек? Всичко се обърква, но аз не мога да разбера защо играем. Има мачове в петък, в понеделник, даже и втора лига има вторник, четвъртък и т.н. Но това заради телевизията. Аз не мога да напусна работа, ако работя някъде, за да ходя да гледам един мач, да дам 10 лева билет, примерно, или 5 лева билет, да ходя да гледам мач. Па няма да имам и време да ходя да го гледам, вместо да седа на работа пред лаптопа, да гледам телевизия, да гледам двама, които се ритат там. Нали? Не виждам логика. И не ми се вижда и приятно сега. Има мачове, които играеш през 3 дена, през 2 дена, има мачове, които играеш след 10 дена. Имаше такъв период първата година с Локо София, нали? Да, имаше период месец и половина, няма така бой. Кой печели това нещо? Със сигурност не е футбол. Да, но имаме далеч по-големи проблеми. Да оправим терените, да оправим стадионите. Да видим това, което казвате и което предлага господин Стоилов, дали може тук да се в чужбина. Има други места, които го правят. Защо да не го правим и ние? Но има въпроси, които трябва да отговорим. Пак споменаваш терените, имам чувството, че в България дори и след 10 години пак ще си говорим отново за терените. Тъжно звучи, но когато и да става дума за футбол, имам чувството, че в България става дума за терените и дори в моите наблюдения, където доста обикалям из България на различни отбори, на различни нива, на различни терени, наистина на повечето места няма, така да го кажем, адекватни условия. Въпросът е дали искаме да го направим. Дали искаме нещо да подобрим, да променим, да подобрим. За мен това е главния въпрос. Откъде трябва да дойде, така да го кажа, тази мотивация, тази движеща сила, за да почнат да се променят тези неща? Мисля, че отгоре. Да, определено. Ние нищо не мога да правим без разрешение отгоре или без помощта отгоре. Тоест на централно ниво, така да го кажа. След това е Бог. А ние сме го оставили директно на Бога, когато дойде. За съжаление, колко да изглежда така смешно, мисля, че е така. В интерес на истината, първа лига терени си има, втора лига 90% са окей. Нали, има стадион, които се оправят. Но примерно, кой е най-хубавия, най-така кокетен, най-красивия стадион в България? Футболен стадион. Аз предлагам Ловеч. Парма Арена също доста поддържа. Това е друго ниво вече. Там не е ниво България, май. Там е друго. Ама за това са на това ниво. За това инвестираха. За това колко години вече подобриха. Помните, не знам дали помните. Те инвестициите им се върнаха, според мен. Да, би трябвало. Би трябвало да. Всичките тези шампионски лиги, които не играха, влизания в всякакви групи на евротурнирите. Според мен инвестициите и да не са се върнали, започнаха да се връщат. Добре, но въпросът е ние как гледаме на футбола. Ако го гледаме като спорт, окей. Като го гледаме като култура, окей. Но ти ще ходиш на култура, нали? Театър, кино, което е на улицата, което не е приятно. Няма да ходиш. Ще така дадеш 2 лева повече, ходиш в мола, където е и звука и всичко хубаво. Но ако го гледаме като бизнес, защото стана и актуално, последно време стана и модерно, нали, да викаме, че футбол може да е и бизнес. В чужбина е бизнес. Да, така, определено. Ние тук, защо не търсим начин да го направим бизнес? Защото реално е бизнес. Мене утре, като ми се бая друг отбор, им даде други условия. Нали? Това си е бизнес. Но въпросът е, че аз какво ще върна?
какво ще дам и какво ще, какво ще взема и какво ще върна. Аз според мен, така да го кажем, проблема се корени от това, че повечето отбори, ръководители смятат едва ли не, че всички са им длъжни, така да го кажем. Като започнем от фенове, като продължим, че едва ли не институциите винаги са срещу тях. Прави ми впечатление, просто особено някои от големите отбори, че вечно всичко е настроено срещу тях един вид. Поне така, такова е впечатлението на самите отбори, така да го кажем. И че феновете едва ли не са длъжни да, да подкрепят дадения отбор, без отбора да им дава нищо насреща. Феновете, страхотна тема, но работата на феновете е на трибуната. Да, да, никъде другаде. Да подкрепят отбор. На седалката и никъде другаде. Да, но трябва, те трябва да имат условия за да се Именно. Защо да не се подобрят условията за феновете? Защото другото клише е футбол е за феновете, ама в България не е така. Да, ама когато отиваш особено на, на гостуване и заварваш един гол бетон с търчащи железа там. Така е. Как ще идваш да подкрепиш отбора си в друг град? Да, какво правим от там? Аз задавам въпроса, защо да не го хванеш да го хвърлиш вътре на терена? Да. Това е другия въпрос. И вече не говорим за фенове, говорим за хулиганство. Нали? Но границата е тъм. На нас не е приятно така. Аз ви казах, мията година смятах, че имах колектив. Имахме, всичко ни беше подредено, нямахме такива, нямахме финансови проблеми, нямахме контузии, нямахме наказани, нямахме проблеми други. Не, ни бяха напуснали ме футболисти, имахме добри футболисти, добър отбор. Нали? Всичко ни беше уговорено. Ние обичаме да ни боли, обичаме да смятаме, че всички са против нас. Всички са против нас. И точно тогава станахме по-дълго. Звучи. Еми, може би, да погледнем от психологията, мисля, че хората обичат да бъдат плюти, обичат да ги боли, обичат да ходят да се напият, да се оплакват. Да се оплакват и да се чувстват добре. Да, той човека сам си прави абсолютно всички бели, които му се случват и следващия момент отива и се оплаква на целия свят. Да, и търси някой друг. А много и се хвали с това. Е, зависи от аудиторията. Да, еми, където е изгодно се хвали, където не е изгодно пати. Не именно, но това, за съжаление, така са нещата. Дай Боже някакси да ги подобрим, да търсим начин да ги подобрим, защото не е приятно. Ти спомена летните почивки. Ми интересно, ходиш ли на летни почивки въобще? Еми, последната година не можах да отида поради други ангажименти, освен спорта. Ние ни се налага понякога да работим, защото имаме финансови проблеми само с футбол в трета лига. Не са достатъчни финансите, за да се издържаме в днешно време, ако не работим. То финансови проблеми, като гледам, са и доста и дори до върха на веригата на футбол. Да, приключват само на ниво аматьорски футбол. Ами, да, но при нас е много. Брати, като говорихме и за времето и за местенето на първенството, според теб, чисто от лична гледна точка, когато си на терена, за теб как е по-удобно, когато се играе по това време, когато често вали, често има проблеми с времето, съответно, или пък по-скоро лятото към жените. Какво е твоето лично усещане? Аз лично не обичам нито студа, нито да е много топло. Средно положение. То въпросът е в България, че средното положение е плюс-минус 1-2 месеца. Май. И то последно време се обърка сезоните и тогава. Да, последно време празнуваме Коледа през март. Гордо така се очертава, да. Друга тема, която с тебе зачекнахме в няколко разговора. Не се ли пренаселва малко групата в последно време? Това са вече 20 отбора, от до година има вероятност за още повече. Визирам с вторите отбори, с увеличаването на групата. За един аматьорски отбор не идва ли прекалено много натоварването, така го кажем, една група от 20-22 отбора? Като това са от една страна финансова гледна точка, разходи за домакинства на двубой, разходи пътни за гостувания, хотели и така нататък. От футболна гледна точка, умората на футболистите, която споменахме, може да почне да се натрупва. Не става ли едно
пренасищане, така да го кажем, в матьорски футбол? Зависи от гледната точка пак. Ако имаме условията, ако имаме възможностите, 20 отбора, какъв е проблем? Аз не виждам проблем. И все пак, това са 38 двубоя, като всеки от тях е свързан с много сериозни разходи. И 40 да станат. Като има условия, в чужбина ги има. И по втория, по трета лига има по 20, по 23 отбора. И в Англия са по 24. Думата ако е много важна, съжаление, ако всичко ни е подредено, ако имаме условията, ако не търсим къде тренираме, ако не търсим къде да започнем работа преди тренировка или след тренировка, защото, както спомена и моят състезател, за Ерген, като него не стигат. Представям се да има и семейство. Ние имаме такива състезатели, семейни, и проблема е голям. Тогава не е проблем. Ние даже се радваме, че има повече отбори, защото означава повече мачове, което какво означава? Повече премии евентуално. Нали? Но от друга гледна точка, ако говорим, нали, за нашата страна, където не са нещата както си мечтаеме да бъдат. Нали? Както си мечтаем от много години да бъдат. Еми остава само мечта. Мечтата между цел и мечта, разликата е в плана. Нямаш ли план, мечтата не може да постигнеш. Нали? Така че остава само мечта. Така, ако не се променят нещата, както не се променят, не се променят, ако не се подобрят нещата, както не се подобряват сега в момента, мисля, че тази лига не може да задържи и дори тези 20 отбора. Много са разходите. За 38 мача ти трябва да имаш един арсенал, един брой така футболисти, които да ги ангажираш. Не виждам много така отбори от малки градове, които реално, нали, издържат тази трета лига, да могат да издържат. Какво е твоето мнение за решението на Българския футболен съюз за интегрирането на млади състезатели в клуба от следващия сезон? Да, чудесно. Това е доста широка тема. Супер, чудесно. Нека се опитат, но търсим да решим проблем. Нали? Търсим да решим. Нямаме млади футболисти, нямаме българ. Нали? Но проблема не е само там. Не се решава само с налагането на тези футболисти. Нали, трябва да ги намерим някъде. Нали, трябва някъде да ги изградим тези футболисти. Аз като няма къде да тренирам, аз ще тренирам два пъти, три пъти седмично, максимум. В подготовка тренирам три пъти седмично. Как да го изграда този футболист? Как да му създам навика? Как да му кажа, не дей да ходиш на работа през нощта или да ходиш на две работи, ела само тренирай, взимай витамини, ходи на фитнес, тренирай, взимай еластици, тренирай, работи, вземи книга, чети нещо, защото всеки ден си изкарва една нова книга за футбол, прочети нещо, гледай 2-3 мача, анализирай ги, опитай се да се научиш, направи контакти, търси нещо, за да станеш футболист. Добре. Как да му кажа, като ходи после на работа? Как да го изяда на 16 години, 15 години? Той в главата му е всичко друго, но не е футбол. Има и други работи, които пречат. Има и други работи, които пречат, но темата ни е, нали, за младите футболисти. Окей, супер, да ги налагаме. Но айде, в нашата група има. Североизток пак мога да се намерят. Нагоре обаче какво правим? Северозапад. Там къде ще намерят футболисти? Там имаше дори отбори, които коментираха вече това решение, така да кажем, това правило. И според тях много трудно могат да се намерят въобще тези футболисти, защото някои от градовете изглеждат чисто икономически даденият град изглежда супер непривлекателен за млади хора да отидат там, да се занимават с каквото и да било, не само с футбол. Ама естествено, мене ми кажете, в Панагюрище, което е къде? Близо е, нали? Не е далече. Кой е млад? Даже и възраст, и така, нали, на сериозна възраст хора не искат да дойдат да живеят. Хората бягат от там, защото не е модерно, не е цивилизовано толкова много, колкото, нали, в големите градове. Как да го накараш да го ограничиш? Аз да ти дам на тебе заплата, ела да живееш, тренираш само футбол, нищо друго няма да вземеш, да живееш в Панагюрище, където има, нали, малък град, няма мол, няма тия условия, няма тия кафета, тия неща, които искаш да ходиш да се развеселиш, да се чувстваш, нали, малко по-човек. Как да го накараш? Не можеш да го накараш, е много трудно. Трябва да му дадеш по-добри условия. Така. Като започнем, нали, от терена, продължим с финансите, продължим с тренировъчните. Футболистът първо иска заплата.
После пита за терен. Да. Първо иска заплата. Съгласи се. Така, аз като му казвам, че моите футболисти взимат 300-400 лева, ще ми затвори ли телефона веднага или ще ми изтрие направо номер? Е, може да ти кажа едно чао. Директно, да. Ще чуваме пак. Но ако не... един човек в София иска един хубав бюджет за да живее сам. Нали? Същия бюджет аз не мога да му подсигуря в Панагюрище. За да живее. Камо ли, за да играе в футбол. Защото и там това е спорт. Не е обикновена работа. Това е спорт. Иска се хранене. Нали? Иска се... И то определено хранене. И иска се, да. Но ние сме го забравили в тука и до втора лига някъде... А, до някъде е. Първо лига си го забравяме това нещо. Това е тема табу. Хранене, витамини са неща, които не са за нас. Важна е пицата. О, при нас е традиция. При нас е традиция. Преди матч, за да направим колектив, защото в България, ако кажеш колектив, веднага ще кажеш банкет. Трябва да има бира, витамин Б. Малко като Англия от преди години, така да го кажа. От преди колко години? Преди повече. Дайде да се точни. Повече, но тогава по-скоро беше Англия от телевизора. От времето преди Венгер да дойде в Арсенал. Телевизора беше черно-бял, нали? Еми, съжаление сме на тия времена и тук в България. Съжаление. Един анализатор са по-мърсен, мисля, че споделя за ситуацията тогава. Е, тогава е било доста интересно. Просто, аз понеже съм чел някакви книги за английски футбол, тогава е било много забавно. И при нас е забавно. Елате при нас, стоите два дена, не повече. Два дена, аз ще ви плата хотела, елате, стоите, видите колко ни е забавно при нас. Няма проблем, елате, ще видите, не само при нас. И при други градове в трета лига. Където трябва да кажеш, един футболист на 19 свършва школата, отива в един град да се развие, да се научи нещо, я да видите колко е забавно. Ние правим толкова хуи работи, където не мога да намерите другаде. Ще станеш човек, но няма да станеш футболист. Тъщо много неща ще се научи, но не е във футбол. Еми, живота е такъв. Продължава в посоки, където може би пречат на... Ще ви дам пример. Пътувам за матч. Мои футболист седи зад мен, бях в друг отбор. На задната седалка на голям автобус, лежи хубаво, така опънати крачета и си цъка нещо на телефона. Нищо не може да ми кажеш вече на тия години, нали, защо телефон и там така. И по едно време почва да реве. И защо реве? Защото е загубил цялата си заплата. Да. После аз как да го убеждавам, как да му говоря, да хваща крилото, да прави контрапреса, да открита покрита топка. Следи кой с кой крак играе срещу него и така. Така, как да го мотивираш, такъв човек, или който е спечелил 2000 лева, защото имам и такива случаи. Как да го мотивираш, как да му говориш за футбол? Главата му някъде друга. Да, да, точно. Той вече мисли за всичко друго, освен за футбол. Но спасението на такива хора е трета лига. Това е спасение, защото окръжна не можем да ходим да играем. Нали? Не сме на това ниво, трябва да качим 20 кила, за да играем там. Но Б-група вече ни знаят, не можем. Трудно е там. Трябва да променим малко нашите навици. Малко. Това е най-трудното. Се оказа, че най-трудно това нещо. Си промениш да се бориш със себе си. И така. Знаете, как се чувстваш в Панагюрище? Като град, като обстановка, защото засегнахме доста обстановката в градовете. Ами аз имам малко по-друго виждане от, нали, за това, че е старомодно и не е толкова модерно. Нали. Аз обичам по-спокойните градове и се чувствам отлично в Панагюрище. Даже доста пъти съм се шегувал, че си мечтая за вила в Панагюрище. В околности там. Доста ми е приятно. Прави впечатление, че като че ли много бавно, изключително бавно, но има някаква промяна в мисленето в подобна посока в България. Много бавно и постепенно някои хора, но като че ли ми се струва, че сред младите малко по малко се намества една такава нагласа, която измества старите за един по-различен живот, така да го кажем. Има ли нещо такова според те? Ами, за съжаление не го виждам аз това нещо. Моите се обичат повече заведенията, дискотеките, модерните молове. Но аз съм малко по-друг тип и може би затова ми харесва. Да, но точно това имам преди, че този по-друг тип, преди ако се срещаше един на 100 човека, в момента се среща, да кажем, един на 60. Може би. Ще дойде ли някаква промяна в мисленето? Някой ден. Трябва да прочетем. Генерално. Трябва да прочетем всичките ни библиотеки в България. Да хоме ги открием първо къде са,
да ги прочетем, да ги изчетем всичките. Е, Google ще ни каже. Е, не, това не е, не е начин. Това не е начин. Google ще ни каже къде са библиотеките, пък как се чете, това е вече друга тема. Еми, да, мисля, че ние вече се забравим и да четем и да пишем. Щом почнахме книгите да ги слушаме, ще забравим и да четем и да пишем. Както и да е, но това не са футболни работи, мисля, че не е тема за разговор. Добре, нека тогава се върнем към футболните работи и да видим един двубой от вашата група. Вторият, който сме подготвили от Югозападната трета лига, а той е между Костинбрук и Кюстендил. Двубоят нямаше особена интрига, освен това дали ще започне, защото доста тежки условия, имаше проблеми с очертанията на терена. В крайна сметка двубоят започна, но нямаше никаква интрига кой ще бъде победителят в него, защото Кюстендил излезе, така да кажем, разгромният победител. Вижте репортажът от двубоя и разбира се мнението на главните действащи лица. Кюстендил постигна категорична победа с 5 на 0 като гост на Костин Брод в матч от 30-я кръг на Югозападната трета лига. Отборът, воден от Мартин Йорданов, бе по-активният през всичките 90 минути и съвсем заслужено се поздрави с трите точки. Александър Александров бе над всички от своя тим, разписвайки се на два пъти в 14-та и в 70-та минута на среща, когато вкара много хубаво попадение от пряк свободен удар. По един гол добавиха Даниел Гогов, който бе точен след изпълнение на Дуспа в 300-та, както и Виктор Атанасов в 64-та и Роберто Стойков малко преди края на матча. По този начин добрата серия на Кюстендил продължава и тимът вече е в серия от 7 последователни шампионатни срещи без загуба, което отрежда третата позиция на тима в класирането. Отборът на Костин Брод от своя страна е в долната част на таблицата, заемайки 16-то място с актив от 29 точки. Йорданов, много тежко време за игра, но все пак доста убедително на победа. Доволен сте от показаното? Абсолютно съм доволен от мача. Времето беше тежко, но не е невъзможно за игра. Студено е, теренът се запази добре, получи се хубав мач. Щом всичко завърши добре, значи всичко е точно. При не най-добрите условия се проведе този двубой, но и вие да постигнете най-добри резултат. Има ли нещо, от което сте доволен в днешния ден? Условията бяха в началото на мача. В никакъв случай ние не може да... как да кажа, да използваме кредита това и да се оправдаваме заради самия матч, защото матча от гледна точка спортно-техническото направихме изключително много грешки. Може би матчът свърши след този нелеп трети гол, който не мога, аз лично дори не гледах в тази ситуация, защото беше толкова балон на топката, смятах или вратаря ще излезе, или централни защитници се намесят. Изключително неразбирателство, дори когато момчетото от Кюстендил вкараха гол, те се смееха, защото въобще не очакваха такъв невероятен подарък, но до този момент момчетата показаха, че имат характер и тези 29 точки, така 28, извинявам се, не са събрани случайно и аз не смятам да така да, как да кажа, да се оправдая с тяхната игра само за този матч. Напротив, аз продължавам да разчитам и ние нямаме и друг избор, но смятам, че те има съвсем различно лице. Но трябва да бъдат по-честни. И то аз много пъти съм казал, като отидеш и останеш сами, като погледнеш огледалото си, няма кой да излъжиш. Видяхме как Кюстендил разгроми Костин Брод. Нека сега погледнем и останалите резултати от този кръг, след като вече видяхме репортажите от Оборище Пирин и Костин Брод Кюстендил. Дубълът на Пирин с Беласица, резултат 0 на 2. Гранит Владая Вълкан Ботевград беше отложен. Знаем колко тежки са условията във Владая, когато не е хубаво времето. Чавдар Етрополе загуби в дербито на кръка от Витоша Бистрица с 1 на 2. Дубълът на Хебър завърши наравно с Пирин Разлог 1 на 1. Левски Чепинци, дубълът на Септември 0 на 6. Оборище вече видяхме. Сливнишки герой Вихрен Сандански е отложен. На този двубой ще може да наблюдавате репортаж от него в ефира на Спортал БГ след утрешния ден. На утре от 5 часа е този двубой. Надежда Доброславци, Ботев Ихтиман 1 на 0, Банско-Рилски спортист 3 на 1 и вече видяхте Костин Брод и Кюстендил. Нека сега хвърлим поглед и към класирането в тази група. Беласица продължава на върха, 8 точки пред Витоша, Кюстендил
Оборище, Панагюрище, двата тима с еднакъв брой точки. Чавдаре, Турполе, точка назад и Балкан, Ботевград с 60, но и с матч по-малко гостуването на Гранит Владая. На дъното Чепинци, Дублът нам на Пирин, Вихрен и Дублът на Хевър, както и Костни брати, Слинишки им на Герои. Често казвам, преди началото на този сезон, мислеше ли, че ще сте толкова, така да го кажем, близко и толкова конкурентно способни на останалите отбори, които повечето от тях тренират доста професионално и имат едни по-други условия? Не, категорично не. Аз мисля, че ще паднем на 8-9 място. Но пак ви казвам, колектива, отбора, това, че имам добри футболисти, които не са за тази лига, ни държат на 3-4 място. Сега не знам накрая, след 2 месеца, месец и половина, което става, къде ще бъдем. Но към тази дата, към този момент, аз съм много приятно изненадан от резултатите на моя труд и на моите футболисти. Защото в България сме свикнали, съжаление, и нашата такава е професията, че резултата показва нещо. Ние го приемаме по различен начин. Не знаеме, но към тази дата сме по-добри, отколкото първия полусезон. С това казано, до каква степен си горд от своите футболисти, смисъл, колко точно високо оценяваш представянето и през втората половина на кампанията? За мен са отличници. Аз не се гордея, аз съм изключително щастлив, че работя с тях, защото това е интересът, че интересното е, че сега този най-труден е полусезон сега. Ние сме година и половина почти заедно. Играем най-красиво и най-добре сега, което имаме най-много проблеми, най-много трудности. Верно, преминахме през един игрови план. Аз първите 5-6 месеца мета година ги научих, нали, първо да се науча да се защитават, в фаза защита да пресират, нали, всичко в фаза защита. От лято почнах да ги уча как да изграждат атаки, да изнасят топката според моите виждания, нали, това, което аз искам да виждам, защото игра е един определен стил на игра. И като премина тази година, нищо, че нямаме тези големи имена, които имахме минали полусезон, по-големи имена като броя, така повече футболисти, може би резултата на работата на на момчетата и естествено и моята работа се вижда сега. Сега дай Боже да стане така, че тази красива игра и добра игра с многото положение да се види чак до 4 юни. Но матч с матч не си приличат. Имахме матчове по последните 3 кръга, където ни гонат човек и ние вкараме по 4 гола. И то не случайни отбори, сега Разлог и Септември 2 не са случайни отбори, ние оставим с човек по-малко и по 4 гола. В такво, че ли не може да се нарече, че има случайен отбор? Ние не сме случайен отбор, със сигурност. Не сме случайен отбор. Щом издържаме на това темпо така, щом рядко намираме отбор, който да бъде кондиционно по-добре от нас, не сме случайен отбор. И това го казвам с ръка на сърцето, няма проблем. Така че, пак казвам, футболистите, те са тези, които изграждат един треньор. А треньора, неговата работа е създаде отбор. Така че, резултатите, таблицата, която виждате, е резултат на моите футболисти. Не знам, погледам какво стана вече в другите групи. На Юго-Исток интригата продължава с пълна сила. Там тимът на Левски Крумоград и този Сая на Хасково продължават своята битка, своето преследване, кой както иска да го нарича, на върха в на групата. Вижте кадри от двубоят на Левски Крумоград, който победи с 3-1 като гост тимът на Загорец. Левски Крумоград продължава с силните си игри през пролетния дял на шампионата на Югоисточната трета лига. Тимът на Стефан Генов взе трите точки в Нова Загора след 3-1 срещу Загорец в среща от междинния 28-ми кръг. Първото полувреме бе равностойно и нито един от двата отбора нямаше особен превес над противника, но след почивката гостите започнаха доста силно и взеха аванс от 2 попадения. Стефан Христов напусна игра, на негово място влезе Калоян Стефанов, който откри резултата в самото начало на втората част след удар от границата на наказателното поле. 51-та минута пък Ахмет Осман успя да удвои за Крумовград, след като домакините не успяха добре да изнесат топката от собственото си наказателно поле.
Радослав Димитров покачи резултата на 3-0, реализирайки дебютното си попадение в 71-та минута. След едно центрирано тъглов удар на Джунейд Яшар, топката се отби в купа от играчи и в полето на Загорец, а най-съобразителен се оказа именно Димитров. Домакините от Загорец все пак успяха да върнат един гол 10 минути преди края на матча, след чудесна многоходова атака. Автор стана Георги Георгиев, но попадението не помогна на неговия тим да избегне поражението. Така момчетата на Стефан Генов записаха 22-ра победа от началото на кампанията и събраха 70 точки на върха. С 3 пред вторият се Яна Хасково, който надигра Сокол Марково като гост. И след това видим и резултатите от този кръг в Югоизточната трета лига. А там на Ямбол и Атлетик Куклен двубоят бе отложен. Видяхме вече Загорец, Димитровград, двубоят на Беро е 3-0. Двубоят на Локо Пловдив надигра Борислав Първомай с 4-1. Асеновец Гигант с 1-0. Сокол Марково с Яна Хасково 1-3. Другият ключов двубой за развитието на битката на върха. Левски Карлово Родопа Смолян на 2-2. Розова долина Несебър 1-2. И Черноморец Бургас Карнобат 4-0. Сериозен успех за акулите в този двубой. Нека погледнем и класирането. Там Левски Крумоград пред Саяна продължават двата отбора да са в рамките на 3 точки. Че ли основната цел там на Саяна е да стигна до разлика максимум от 3 точки до последният двубой с Крумоград, където знаем в един матч, като си говорихме за клишета, в един матч всичко се случва. А Саяна и Левски Крумоград имат пряк сблъсък последния кръг в групата. Значи ли Саяна това си има основната цел да не изостана през този сезон от Левски Крумоград. Загорец виждаме Черноморец и приятната изненада Новакът Асеновец Асенов град на дъното. Добълът на Берое Карнобат Борислав Пловдив 2, Розова долина въпреки загубата дръпна доста в класирането спрямо тези няколко точки, които беше спечелила на полусезона и беше закотвена на дъното. Сега вече отиваме към Северо-западната трета лига. Северо-изтока през това издание няма да видим кадри от там, просто нямаше кръг, който бъде изигран на Северо-изток. Имаше няколко отложени срещи, които бяха изиграни, но Северо-изток като цяло почиваха. На Северо-запад обаче ще видим как академик Свищов най-после успя да счупи кръка и успя да вземе 3 точки. Тимът на студентите надигра Локомотив Дряново с 3-0. Вижте как се случи това. В Свищов местният академик надви Локомотив Дряново с 3-0 в двубоя от 27-ят кръг на Северо-западната трета лига и по този начин прекъсна тежката серия от неуспехи. Домакините владеха инициативата през по-голямата част от времето. Александър Стоянов даде аванс на студентите, пращайки топката по край дряновският стаж минути преди почивката. 57-та минута нещата станаха доста тежки за тимът от Дряново, като Ивайло Петков пипна топката с ръка извън наказателното поле и съдията го отстрани с червен картон. Гостите протестираха, че свищовската атака е започнала с нарушение, което реферът е подминал. Едва след като дряновският тим остана в намален състав, академик натисна здраво. Резултатът не закъсня, като в 78-та минута Симеон Бойчев завърши самостоятелен пробив с попадение за 2-0. Лилиан Маринов пък стреля неспасяемо от 20-ти на метра в 83-та минута и така оформи крайното 3-0. Видяхме как академик Свищов взе първа победа от известно време насам над изпитващият затруднения тим на Локомотив Дряново. Нека сега хвърлим поглед и към останалите двубои от тази група, като нас ще те оставя ти да представиш, така да го кажем, двубоите от твоята любима група. Разбира се, Ян Траполски Трамбеш и дубъла на Етра Велико Търново завършиха при резултат 5-0 в полза на тима Полски Трамбеш. И изненада тук може би е Спартак Плевен отстъпил дома на дубълът на Ботев Врат с 0-1. Локомотив Мездра Левски завършиха при резултат 0-0. Викър Славяно Локомотив Горна Оряховица 2-0 в полза
на тима от Славяново. Ювентус Малчика печели служебно срещу вече извадения Пещера Галата. Павликени Севлиево 3-2. Още една изненада в Северозапад, след като първия отбор губи. Това прави и втория. Партизан Червен Бряг Дреновец 0-1. И този кръг почива в Дин Видин. Нека обърне внимание и на крайното класиране в групата, имайки предвид загубите на първите три тима. На върха всичко остава непроменено. Първи Спартак Плевен, втори Сербиево, следвани веднага от Локомотив Горна Оряховица и Бдин. А на дъното тимът на Академик Свищоп, въпреки победата, остава последен. Пред него съставите на Ювентус Малчика и Локомотив Дряново. Тази седмица ще видим един единствен двубой в ефира на Спортал ВГ на живо. От трета лига, той е на Югозапад и е между Балкан, Ботевград и Набеласица. Колегата на Атанас Василев ще има възможност да коментира този двубой за вас. Той е с начален час 17 часа в съботния ден. Иначе ще имаме екип за най-интересното и в утрешният отложен двубой между съставите на Сливнишки герои и Вихрен Сандански. Там ще бъде интересно, разбира се. Винаги е интересно, когато човек има възможност да поговори с треньорът на Вихрен Сандански, Емил Велев Кокала. Така че това ще бъде в ефира на Спортал БГ за тази седмица от третото ниво на българският футбол. От мен Кирил Христов, Атанас Василев, гостите ни в студиото на Кириакос Георгиев и Стилян Георгиев. И целият екип реализирал това предаване. Ви пожелаваме хубав следобед.